Ето ги. Ето ги. Това е спешен кабинет. Спешен кабинет. Абсолютно неадекватни да реагират към каквато и да било ситуация. Абсолютно неадекватни. Хора, които крещят по вас, докато отивате и... Те ви преглеждат само. Ето. Те ви преглеждат средата на коридора. Един некомпетентен лекар, който моля не ме докосва и защото ме боли всичко. Да излезе извън спешен кабинет, след като съм дошъл тук с проблем. Това ли искате да ми кажете, вие, господине? Вижте, първото, което е, вие сте достатъчно адекватен, за да знаете, че днес е неделя и джипитата не работят. Затова се идва в спешен кабинет, в най-шашевата болница, в този знак. Днеска не е спешна. Това е спешен кабинет и лекарката ми казва да напусна. Ето вие ще ме накарате да напусна спешен кабинет, след като аз имам нужда от помощ, а лекарката, която до сега крещя, която не може да ми помогне, защото не е достатъчно квалифицирана и адекватна. Искам първо да се успокоиш. Да успокоя, вижте ме. Моля, не говорете с мен. Успокой се на неквалифицирани неадекватни. Тогава. Не става. Проверяваш на неквалифицирани неадекватни. Защото вашата болница ви е сложила тук, за да помогнете на хората с здравословни проблеми. В града има още 5 болници. Точно така, значи вие ми казвате, ако имаш нещо по-сериозно, лягай и умирай, на мен не ми пука. И това... Вие може ли да попитам за вашето име? Кой си ти? Аз съм пациент. Крещейки, викайки, размахвайки се. В момента агресия към отделението. Как очакваш някой да ти помогне, момче? Лекарката ми вика и ми обяснява, че аз показвам агресия. Ами как не пускате в отделението? Как влезе в отделението? Кой да пусти? Значи, че има камери в момента да се снеха, идиот! Без да снима с телефона, ако обичаш. Прибери си телефона. Прибери си телефона без да се снимаш. Това според теб адекватно поведение е бенакълно, да се види. Вие лекар ли сте? Може ли да поговоря с вас? Не, с мен не мога да поговоря, защото аз съм... Добре, няма ли някой Ви сега, ти си младо момче, спокойно, може Как да съм спокоен, господине? Погледнете ма. Това се случи за 2 часа с тялото ми. Появяват ми се екземи, които има по 10 косъма в тях, болят се. Адекватен културен и възпитан ще ти обърнат, бъди сигурен. Ама ти... Госпожа да ми каже да ходя някъде Това не друга. е госпожа, това е докторка. И учила 6 години, за да й казват докторе. Не. За мен това не е доктор. Излез, не. Да излезна. Учила 4 е специализирана. Да излезна. От живота и заминане. И 10 години от живота й. Седниш. 10 години от живота. 10 години от живота. Моница. Вие ми обяснявате, че госпожата е учила 10 години, за да не може да разреши един елементарен проблем, кожен, за който един човек е притеснен. Ето, това е окръжна болница. В окръжна болница те гонят от спешен кабинет. Вола на холдинга. Окръжна болница. Може ли да не пише? Не може да снимат. Не, аз теб не искам да снимам, защото ти си възпитана и любезна. Иначе аз ще снимам. Аз в момента го качвам това вече в Фейсбук. Той е качен. Няма да го качаш. Не се притеснявай, той е качен. Която ето е, лекарката вътре обяснява, че аз имам странни пъпки. Това е човек, който е учил 10 години, за да стане лекар в окръжна болница. Ето ги. Сега решават аз дали съм болен или не, които обриви с по 10 косъма в тях, по ръцете, по тялото ми. И лекарката, която е учила 10 години, не може да ми каже аз защо имам обриви и защо
МБАЛ Пловдив АД спешно отделение. Аз живея в демократична държава. Добре, Мога да извадя разбирам. телефона си и да снимам, когато реша. Няма да снимаш абсолютно нищо, ако обичаш прибери. Сигурна сте в това? Сигурна съм. Моля те се прибери. На какво основание вие ми казвате аз да пребера своя Защото телефон? имам пълното Моя право да те личен! арестувам. Да ме арестувате! Да. Ако не ме разбереш по-човешки, имам право да те арестувам. Моля те се спри, ако обичаш. Да ме арестувате, че идвам в спешен кабинет и не